Кратък урок по международни отношения. Държавата, всяка една демократична държава, се крепи на три колони. Съдебна, изпълнителна и законодателна власт. Съдебната власт, това е общо взето съда. Изпълнителната власт, това са силовите структури. Законодателната власт, това са скъпите депутати, които гласуват закони. Ако някоя от тези три колони не работи както трябва или започне да прелива във властта от една в друга, вече почваме да говорим не за демократична държава, а за авторитарна държава. С други думи, някой злоупотребява, като слива властите. Те не случайно са разделени. Причината за това е едно основно отдавна открито правило за човешкото поведение. То е вградено в нас. Всеки злоупотребява, дори с малкото количество власт, с която разполага. Дали ще бъде влиятелен политик, като американските президенти, които с една дума могат да променят пазарите и техни приятели и близки да търгуват и да правят пари на международните пазари, или ще бъде един полицай, който примерно използва от време на време служебния автомобил със служебното гориво, за да си направи покупки, да си ги занесе в къщи. Това по един или по друг начин е злоупотреба с вас, с властта, която е дадена. И всеки го прави. Точно по тази причина тези три власти, съдебна, изпълнителна и законодателна, са разделени. Има и четвърта власт, това е малко спорно, но в последно време, последните 20 години може би, се казва, че журналистиката е четвъртата власт, защото какво прави тя? Тя държи сметка на другите три власти да няма злоупотреби. От вчера бивш кмет е арестуван за купуване на гласове. Така, според показанията мъжът е предлагал пари, за да се гласува за определена партия. Коя партия? На предстоящия вод на 19 април. И господин Кандев казва: няма да останете извън обсега на закона. МВР работи целенасочено и безкомпромисно по разкриването на всеки случай. И какво разбираме от тази новина? Изпълнителната власт прави проверка, разкрива престъпника, арестува престъпника за това, че купува гласове и спира до там. Полицията е тук, престъпниците са отдолу, тези, които дават парите, са отгоре според полицията, защото ако полицая тръгне да рита срещу тези, които са над него, няма да си получи заплатата. Въпреки че полицая получава парите си всъщност от тези отгоре също получават парите си от тези отдолу, но полицая спира до тук, защото иначе ще се загуби работата. Значи вече установихме, че колоната на изпълнителната власт се клати много и не работи както трябва. Четвъртата колона, която е журналистиката, която трябва да контролира трети колони, се оказа, че всъщност не си върши работата, защото не споменава нито имената на хората. Хайде да кажем, това не е добра идея в Европейския съюз, нали? Лична информация, лични данни, но също така и не споменава и за коя партия са купувани гласовете. Защо? Значи не работи и тази колона. Какво остава? Остава законодателната власт, които са всъщност престъпниците, които купуват гласовете и които не биват разследвани от полицията. И очевидно тя не работи. И остава съдебната власт, за която ни критикуват от 20 години от Европейския съюз, защото работи в съветски стил. Кое още работи в съветски стил? Когато полицията е тук и обслужва тези отгоре, а бие тези отдолу, това е съветски стил. Когато полицията е отгоре над всички и разследва всички отгоре до долу, това вече е европейски демократичен стил.